Книгата «Видеоти» от Сергей Минаев ни запознава с циничния свят, в който властват парите и разврата. Героят Андрей Миркин е в средите на шоу-бизнеса. Всички го харесват, всички жени са луди по него и всяка вечер е с различни. Дори не помни коя как се казва. Опия нене от безкрайното разнообразие, което вече дори не го задоволява. Иска му се още и още. Е, съдбата му е приготвила изненада. Истинска любов, нещо, което до сега не му се е случвало. Запознава се с една скромна жена, която е учителка. Неговият морал спрямо нейният е пълната противоположност. На всичкото отгоре тя не припада по него, както останалите жени. Това, което се случва на Андрей, го плаши, защото той не е готов да загуби свободата си. Но дали любовта няма да надделее? Романът Видеоти от Сергей Минаев ни разкрива какво се крие зад блясъка и славата, каква е цената на успеха и кое е по-важно любовта към човека до теб или краткотрайното ласкателство на публиката.